Здравейте, сега се качваме на един мост, дето е към 10 метра. Здравейте! Това съм аз, по екстремния и Ауди 7. Ама смачкайте го това тук с колелото, бе. Аха! Кура, не щеш да ми лапнеш. Чакай. Къде ще минаваме? Майка му да еба. Кой има? Тръни. Абе, мина в тази. Ти нормален си с това дърбола. Паднем. Пан. Обаче моста голям е. Както виждате, тук сме с Илян А7-то, Ауди А7. Тук е много гадно е. Панайот. Бе. Бричкия. Чакай. Чакай, аз съм след Мълчете, ла! Няма нищо. Аз съм след Панайот. Мълчете, бе, да ви еба. Мълчете, бе. Оставите колелото така, бе. Мълчете, бе. Да падай, бачи го газа. Мълчете, бе. Много лесно. Иляне, чули ли? Да. Ай, качете. Аре, бе! Мълчете, бе. Помогнете ли? Ти да си гей, брат. Помогнете ми, аз не мога да се Ти си гей, Наско. Камера. Не мога да се качвам. Аре, бе, да. Тук има гиозум. Ари, бе! Не помогнете ми, бе! Ти гей ли си, бе? Ми не мога. Бе, над си гей. Иляне, виж, чакай. Да ви еба гейчетата, дед ви взех да ви еба. Тук ще лози. О, нещо му дръпна, бе. Абе, кота дърпа, бе, да ви еба. Аре, дай ми ръка, бе. Те бела хуй. Иляне, дай ръка се. Дай ръка. Скачваме се на 10 метров мост. 10 метра мост се качвам и камерата да чува. Камера, хубава. Малко. Бей! Чухте ли нещо? Да, аз мръднах, да знаете. Вижте, бодлия. О, Това не са бодливе, това са дрънки. няма страх от толкова високо. Да тай бав газа. После как ще слизам? Ами то гея го изстрах, аз какво да кажа? После как ще слизам? Ами така е по същия начин. Същия. Ми да. Ти си луд. Аз съм мъж, не съм луд. Не съм гей. Бош, панелки. Бодли. Майка. Те хлъзгат са, о! Спадай. Хлъзгат са. Наско педераса. О, хлъзгат са, бе! Ари, бей! Хлъзгат. Илян има повече смелост от тебе. Добре, ама се. О! Аз каминах. А нещо ми... Чакай, ми дръпни се. Дръпни се. О, там по-добре, бе! Да, минате. И как ще минем от там? Ма слизаме ли, бе? Ама слизаме ли? Аз ще мина от другата страна. Обаче трябва някой да сме. Минава, бе! Ари, бе! Те, оправите работи! Педера си умрели, лед ви взех, да бях дошъл сам. Ми чакай! Да оправите работи! Къде ще ги оправя? Като си лопна кура. Аз какво ще направя сега? Ами ти ще минаш, аз към минах. Аз кръг минах. Сте педераси. Стегнете се малко. Това да го кача в YouTube, знаеш къде ви засмеят хората. Айде, ау, нещо берете в газа, ау. Как сляза? Е така, от другата страна. Ехе! Хайде, педераси! Да ви има! Най-накрая. Колко е високо само аз? Бе! Това е направо.
направо планина, да ви кажа. Я снимам малко. Доста изцяло. Айде мине от тази. Ти отлез оттам. Оттам наш колко сме сигурно. Бати, чекай. Може да Гледайте сега камъка, гледайте камък. Може да се видим къщи ти, брат. Ето сега хвърлям камък. Колко е високо. Вижте, уверете се сами. Прия към 10-15 метра има. Ай, скачиме там горе. Ай, виж си горе. Да вземеш от бил. Падам! Айде. Аре, кой се качва? Ай, пък. Няма ли се качваме? Ай, се качваме. Снимайте мало! Снимайте го, чакай. Снимай. Да не се виждам, а просто снимай. Ето го Панайот, качва се сега на 25 метра. На 25 това са много. Множко са, да ви кажа. Множко. Вижте го Панайот. Щеш да падне, защото смея. Опа! Връх Еверест! Самолет! Ето. Я съм гид. Вижте как... Снимай! Не, снимайте. Ой, ние оттам може да видим. Вижте го, брат. Чао, блича. Гълбо. Ей, там не е. Там. Да. Това е стара. Бас. Красиво е.